Търсите уютен и напълно обзаведен апартамент, готов за ползване или отдаване под наем. Представяме ви отлична възможност апартамент с 2 спални в комплекс Sunny Day 6, близо до Слънчев бряг. С площ от 83 квадратни метра, този апартамент е разположен на първи жилищен етаж. Той включва 2 отделни спални, дневна с кухня и трапезария, 2 тераси и баня с тоалетна. Напълно обзаведен и оборудван, апартаментът е в отлично състояние, готов за лично ползване или за отдаване под наем. Комплексът разполага с акт 16 и отделна партида за ток. Sunny Day 6 се намира на около 4 км от плажната ивица на Слънчев бряг и предлага следните удобства: 5 открити басейна, зелени площи, детски площадки, спортни игрища, ресторант, супермаркет, фитнес и денонощна охрана. Годишната такса за поддръжка е в размер на 580 евро. Не пропускайте тази възможност. Цена и подробности ще намерите в коментарите към видеото. Последвайте ни за още актуални оферти на недвижими имоти. На разположение сме за повече информация относно имота или да организираме оглед. Посетете сайта ни.